Κατακόμμα 6. Морския бряг между 30 и 33. Съществена промяна на времето започва от запад след полунощ. По Черноморието слънчево и горещо, температури... и редовно годишно сервисиране на системот. Нарачайте на 30 88 500 или на nikop.com.mk. Nikop обезбедување. Групација СОТ 161. Повеќе сигурност. Е, жена ми више ме пукна со индискиве филмови. Де оваа била убава, де се крви била лоша огин да изгори, де слонот бил симпатичен и си да биде со злато на реден. Thank you.
Полагащо се място се отделя, съществува и присъства и любовта към себе си. Само че не пристрастната, не греховната любов към себе си, която нарушава справедливия ред в любовта към любовта. Тоест, естествена проява за всеки човек е да обича себе си, да уважава себе си, да се грижи за духовно развитие, за естествените законни права, но границите на тази любов
изключител и медицински консултант. Аз съм срещал текстове. Το καλοκαίρι. Τόσοι σε εδώ.